Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Ако искате още епизоди на TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, а има много голяма вероятност да сте нови, тъй като тази статистика от YouTube канала ми показва, че 46% от вас не са се абонирали. Срамота! Много близо сме до 500 000, а когато ги стигнем ще има една изненада. Както за мен, така и за вас. Ще разберете. Преди да започнем, искам за последен път този месец да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моя промокод в техният сайт. Вие как може да се възползвате от този промокод, ако се регистрирате в WinBet? При първоначален депозит имате шанс да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, ако съответно акаунтът ви е в евро. При вторичен бонус до 50% или 50 лева и при трети депозит отново бонус до 100% или 200 лева. Разбира се, не играйте казино, ако сте под 18. Линк към техният сайт долу в описанието, а сега да започваме. Нов инцидент с Емилия Йорданова, която кара електрическата си тротинетка с висока скорост по околовръстното шосе на София. Този път тя е паднала, докато лети с 100 км в час. Уточнявайте, той, не тя. Това го разбрах от вас. Репортаж на Владислава Тричкова. Да видим. Около 17 часа вчера Емили се качва на тротинетката си и потегля по околовръстното шосе. В този момент вали пороен дъжд, а Емили решава да изпреваря автомобила пред нея. С 100 км в час падам с тротинетката. Ай, нищо ти няма, бе! Тя на дясно, аз кликвам наляво, което означава, че падам по най-безопасния начин, най-безобидния. Падам по дупе и се хлъзгам поне 50 метра напред и изпреварвам самата кола, която е до мен. По дупе изпреварва колата, вау! А отдолу тия двете висящите, какво са станали? Ау! Изпреварвам с тяло. Я да ви има ли ти нещо? Ами, общо, дете. Не, джапан ти кара, ти си лут човек. Не, ама, не, нищо няма, дори кръв няма. Не е ли още по... А пак и да, с джапан ти кара, въй, даже няма никаква екипировка. Бах ти! Страшно това. Колкото е страшно и с маратонки. Защото аз като паднах, нямам никакви контузии по краката. Само една контузия лека. Има на... дупето съм се ожулила. Видях, че на краката има някакви ожулвания и те ли са от това? Да, това е леко жуване от вчера. Лекичко! Ръката е добре, значи излъгаха ме, казаха, че гумите може да става ли за дъжд. А, каска има! Ама явно са ме прецакали. Май нямаш правда са ме прецакали. Аз това го знам, но... Аз това много го знам! Много хора ме предупреждаваха. То нямам право да карам и по магистрала, но като ми е единственото хоби, какво да правя? Единственото хоби, вика! Я вижте тук как се е засилила. В този момент Емилия го обява на няколко пъти за това, че кара електрическата си тротинетка на непозволени места с превишена скорост. Притесняваш ли се, че може пак да те губят сега заради случилото си? Ами не знам за какво трябва да ме губят, като аз съм била на крачка от смъртта. Буквално. Не знам за какво трябва да ме губят. За това, че си карала на неразрешено място? Е, не на разрешено място, ма те първо да мислят за живота. Емили казва... Не. Не мисля, че има нужда да коментирам. Да те бяха сгазили. Ало, тате! Мале! Заваля! В колата заваля, в колата! Въй, ау, смицата! Не, тате, не съм с Мерцедеса! Рип! С Аудито, с който Ауди! Ало, тате! Това е болезнено, много болезнено. Вечер. Добър вечер! Том, пръдня, газът ти раздере, това е символ, че ти се сере. Правнята е велико нещо, след нея иде едно горещо. Да живее храната и да живее туалетната, заедно с нещата, които влизат в нея. Край. Добър вечер. Ох, така както е тръгнало, усещам, че до края на този епизод ще изгубя бая мозъчни клетки. Мисля, че от следващият път трябва да си сложа на бюрото един кръст, икона, да запаля една свещ и да се надявам на някакви адекватни неща. Оле-ле! Този гараж ще лапне жената! Айде! Отвлякоха я! Лота женица! Бяла линия! И този леко я издърпа с носа! Сте направили, ако човек получи сърдечна атака пред вас? А, обадил на 911. Няма да му помогнете. Не знам. Какво да направя? Знаете. Какво да направя? Не знае телефона за спешна помощ в България. Добре, дано от САЩ се вдигнат към България по-бързо.
Мислиш ли, че Андрю Тейт, ако някой падне и умира пред него, той няма да му помогне? Защо? Не съм на същото мнение. Ако някой дебел чичко падне пред теб, помогнала, да, всеки е човек. Всеки спада в беда. Какво ще направиш, ако падна сега и получи сърдечко? Ставай, брат, не вали цика. Добре. Какво бихте направили? Ставай, брат. Пак ли тая, бе? Яба! Шима детонация. Извади мъжкия глас. Само намери ли ми прилича на ком? Или на тези кучетата Бултериер? И пеш, не и пеш. От сър Стенли Ройс. На хуя времето минава? Минава мамка му. Минава времето. И остават само топките. Топките да дрънкат и да... И пеш, не... Аз ви казвам. Днес този епизод ще бъде посветен на най-големите глупости в TikTok. Бождаре, ти хубаво паркира колата тук. Поне да беше я прибрал до тревата, бе, ненормално. Нали? Остава си място, ами. Въй, как я е паркирал. Бождаре, ти... Между другото, за първи път, когато отидох във Варна, ей така на един булевард, една кола се беше обърнала по таван. И с това запомних Варна. Ревниви ли сте? Ти око, бреде, ти коментира снимките, бе, тапанар. Какво? А, така. Какво? Да не си готна езика. Ти затова ли си направи Инстаграм, да ми флиртуваш други жени, ле? Аз си знаех, че си корбар. Какво? Ама не, мило, чакай, нали? Ти ми каза да си направи Инстаграм, за да харесвам твоите снимки. Да, да ми харесваш снимките. Не за да си качваш някакви селфите и да ти пускат леги други жени. Ооо! Ти какво ще имаш толкова на обслужване? Ревност. Това не е нормално. Де, я знам, даже не ги познавам тия хора. Качих си там 5 селфита, колко дел нещо в профила. Да, не ги познаваш. И за това ли си пишат колко си ганти, колко си слава? Или да? Ти имаш много лайкове от мен. От мен! Хубаво ли, Дио, аз се пуснам в момента. Хубаво, че лайкове от него. Ти трябва да се радваш, че съм красив и хората ми харесват снимките и умишта ще завиждат какъв хубав приятел имаш. Не, мен трябва да ме заглеждат, за да може ти да ме ревнуваш и да ме обичаш повече и да ме пазиш. Хубава работа. Ех, жена си! Къде бе? Ай, чай, че ми хъска нещо! Абе, ти няма ли да се прибираш вкъщи? Ходи да горе надолу, няма да се връщаш, а? Айде! Какво ми дишаш тежко? Отивай да готвиш, ей, жено! Сърдита ми. Мерих жена си! Сакато му скочи, ще види колко му е сърдита. Ще се разпищи там. Песента за мен! 29 000 лайка, фъй! Най-трудната мисия в GTA Vice City. Ох, аз много мразя да карам хеликоптери и не ме бива. Я, направи го бе! Евала! Ау, а! Лили! Хаштаг, когато стримваш погащи, да изподеля една тайна. Много видеа съм снимал така. Мисля, какъв е проблема, когато се виждам до тук? И е жега. Ама са, трябва да внимаваш какво правиш. Дали съм роб на марка? А! Малко. Гума за 300 лева. Нали? Що не? Гума за 300 лева. Но пък е... Easy form runner! Нали? Кичаме! Дали съм роб на... Щеше ми с Кеви сега да падне. Често казано, дори дизайнът им не ме Кеви чак толкова. Някакво много weird е. Макарони. Какво му е на този бе? Chicken strips. Макарони. Е, добре, това не го очаквах накрая. То пич се е побъркал. Или момиче, не знам. Нямам идея какво е. Още важни новини с днешна дата. Васко жабата. Васко жабата. Балкан скоро хит. Ще има нова версия. Песента Комбайн вършачка на оркестър Камче превзе Балканите 20 години след като беше изпята за първи път. Яба. А оркестърът се събра и я изпя отново специално за зрителите на нова. Василена Гръбчева. Добре, че е TikTok. На китарата Васко жабата. Той ще свири, драги гости, само за вас. Хит по Белграду лето. Хит в Белград през лятото на 2022 година стана песен. Ти го гола това нещо. Айде пак. На китарата, бойко ти хвата, той ще свири, драги... Не, спрях го без дискъм. Ти гости само за вас. На китарата, бойко ти хвата, той ще свири, айде ти парчо. Чуете мелодии, хора, народни песни, цигански кючеци, всички де са лесни. Чуете мелодии, хора, народни песни, цигански кючеци, всички де са лесни. Ох, майко, майко! Всеки пее за Васко жабата, но никой не се сеща за цеца мецата.
На китарата, на вас кожабата. Добре, сериозно ли? Що ще посвири за вас? На китарата. Тикток нещо днес ме е проклел. МВ автоматик в него евро. На Балканите не бачкаме на дребно. Тук знаем как да правим от малки зелено. Газ на червено, всичко забранено. МВ автоматик в него евро. Оу! Оу! И жена му го хваща! Пранк! Това беше добро. Някой ден, като си имам приятелка, ще го изпробвам. О! Здравей, бе, Сладур! София! Да? Да? Не. А? Къде, бе? Ето откъде има този саунд? Въй, това има почти 3 милиона лайка. Жените са като пощенски марки, майка му стара. Веднъж да я оближиш хубаво, после няма отлепани, бе. Нали? Бягай! Бягай! Майка го гладо, дето каже, че не е гладно. Айде, че манджата е готова. Ох, мале, това много го мразя. Няма да повторим като попагала, ей. Нали? Ще истине. По-бързо. Айде, манджата ти е готова. Как така не си гладен? Ми е така. Като сготвите за 1000 човека, как да съм гладен после? Аз за какво готвя цял ден? Нали? Да ми излезеш сега навънка и да ми ядеш дюнери, така ли? Да. Значи аз цял ден ще ръкувам, тук се пека на жарта от 40 градусова температура, а ти ще ми кажеш, че не си гладен. Какво си ял цял ден? Не ме чувате гледай ли музиката на фон? Майка си. Е, ако ще решаш. Излизай, няма да ти дам пари, искай от баща си. Ще готвя, ще чекувам и накрая да ми кажете, че не сте гладни. Заминавай и съобщо не ми се мутай тук между краката. Бащичо, ще ми яде навънка, но ще ми яде и краката до вечера. Ярги! Аз пак кога точно го спрях? Еми, винаги когато има нещо сготвено у нас и точно тогава не ми си яде. Ами хора, нагледахме се на простотията за днес. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така, искате още TikTok, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!